жалко, че са се забрали, защото той нали казва, че работи за доброто на с Македония. Братя на Македония и момент, понеже той е българин, нали така, не си македонец. Не съм, нямам нищо общо по текло Македония. И той работи за доброто на македонската младеж и така. И аз тогава, уважаеми зрители, го спасих от гнева на македонските деца, на македонските студенти, които там бяха и ваши оператори, така е тук. И го спасих да не го линчуват и често обаче да си кажа, го спасих не за толкова заради него, а го спасих, защото ми беше жал за децата, че ще влезнат заради него в затвора. Нали, Да, добре, окей, сега трябва да пускаме. Уважаеми зрители, сега ще ви покажем втория репортаж на Андрея от Гевгели. Вторият репортаж е заснет пред съда и съдържа най-различни мнения на хора. Нека да го видим. Това е градския съд, имаме и полиция, разбира се, отпред. Имаме много полиция, може да видите в ляво. Силно. Очаквам за първи път да бъдат запазени македонските закони. Редно е вече след 3 години тормоза. Какви ще бъдат аргументите на Vojislav, за да бъдат отнети правата? Аз ви да замолил съм един адвокат. Ги почитувам медиумите, дали са македонски или български, да го почекам изказът на съдението. Ви да замолил. Кога ще стане това? Това ще каже и съдът. Вие вярвате ли му на съда? Да. Защо има само една македонска медия? Не знам. Че вярва? Не знам, стварно не знам. Можно и да не имаше информации никакви за судението, аз случайно дознам. Няма информация, така ли? Имаше информации. Само от една информативна агенция дознахме и затова сме тук. И аз съм сигурна дека ако биле благовременно информирани медиумите, ќе биле тук. Добър ден! Може ли да ви питам нещо? Лафим, Маут. Що очекувате от съда? За Спаска Митрова. Спаска Митрова, ако е българка, нека се от България. Чи е она, македонка или българка? А не може ли да е македонка, която е и българка? Пък я питаш нея. А тебе да лежи в затвора, ли? Трябва да лежи в затвора, но защо трябва? А що мислите вие, нашите суди да се било какви суди? Мисля, в България ќе му судия другаче. Тя, ако се чувства българка, това какво пречи детето и да е при нея? Детето е на татко му и на майка му. Они ки си каже, че аз судът, трябва да го каже, че е. Ама не си виждал детето от 7 месеца. Па и моята приятелка от България, от Богданци, не го видяла нейното дете година дена в България, па нищо. И аз разбирам от политика, разбирам много хубаво, али она мега то, що го прави, она то не е за Македония. Вие правите от една мала работа, правите Бог знае колко е. Ама за нея не е мала тази работа. Па мала работа е. Да, трябва да отговаря пред закони и край. Нищо повече не трябва дискусия. Вие дойдете тук правите пропаганда. Когато майката си иска детето, трябва да си го вижда. Аз така разбирам. Ама не го дават. Кой ти кажат не го дават? 7 месеца не го е виждал, 3 месеца лежал в затвора. Не правят проблеми в Македония. Кое е по-важно, политиката или едно дете да е при майка си? Али мислам по мене, дека она не е държавянец на Република Македония. Ама това ли е причината да не си вижда детето? Па причината е тази цела в Македония. Она и се суди в България, а не в Македония. Тя иска само да си вземе детето. Детето нека се го вземе, ако се... Ама не го дават. Ке го дават. Ако си на българка, нека се биде българка и тук биде българка. Обаче тук българка с дете не може. Не може. Господин Григоров, как ще коментирате това, което видяхте? Мисля, че всеки един просветен човек знае, че Македония е една държава, която, още както го е казал Ивазов, може да се нарече всякакъв, но никога да не се наречеш българин. Това е една полицейска държава и в потвърждение това ще кажа един пример, който също с професор Димитров в Щип отидахме да снимем едни снимки в църквата, седнахме да пием едно кафе, да си поприказваме малко, както седнахме на съседната маса, седна един човек, така горе около 40 години, изстроен хубав мъж, купи си кафе, взима един вестник, държа кръстословица, обаче пред цялото време така ще си изчупи врата към нас какво си говорим. И аз вече се досък му казвам, господин, защо се мъчиш така, ще направиш някаква труда. Ела при нас. Аз седни при нас, викам, пък ще чуеш по-подробно всичко, какво трябва, ще записаш, какво трябва да се подпишем в белкам.
една звездичка по-нагоре да ти сложат. Нали? Това е една полицейска държава, която държава и... Вижте, че и хората... Професоре, само секунда. И ще стана и ще тръгна. Не може всеки път си тръгвате. Ама не може да квалифицира една държава като полицейска. Откъде на къде? Ако си тръгвате от всички телевизии... Откъде на къде? Ако от всички телевизии си тръгвате, моля ли? Ама не може така. Той няма право да говори така за една суверенна държава. Той ще се изкаже, след което вие ще се Вие мнението, оборете ме. Добре, ще ви говоря. Каква полицейска държава? България е повече полицейска, ако става дума. В момента. Не слушате. Значи, би трябвало вие къл да ми давате, че сте по-стар от мене. Дайте така. По-стар съм, затова трябва да имам акъл. Да, ама не може да даваш акъл, това е лошо, че не можеш да даш. Мога. Така. Мога, защото смятам, че твоя акъл не е достатъчен. Само един въпрос. Само да завърши и ще ви дадем Въпроса за спас. Само да завършим, да. Това е една държава, която е основана на една абсолютна измислица за македонската нация и която държава не може да съществува другяче, освен да насъсква и да мачка българите в Македония. Това не може да стане в 21 век. Така. Няма българи в Македония. Там е македонци. Професоре, може да има българско малцинство. Ти признаваш ли македонско тук? Как ги различавате, бе, професоре, българите от македонците? професоре, По какво? По Има генотипа ли? Има начин. Тук има ли македонци в само България? секунда, професоре, изслушайте. От кога е създадена македонската нация, професоре? Кога се създаде От македонската? времето на Александър Македонски. Така. Да. От тогава е създадена. Втори въпрос. Да. Какви са възрожденците, професоре? Кои възрожденци? Например, брата Меладинови, Райко Жензипов, Григор Парличев. Отговорете! Чакай, бе. Вие сте учен човек, професор. Знаете се, отговорете ми точно. Ама дайте да не се връщаме в историята. Отговорете какви са. Такъв е например. Господа, Я те ми отговори какъв е Гоце Делчев. Българи. Така ли? Да. Я виж какво пише тук Гоце Делчев. Виж какво пише Гоце Делчев, дето се вика, че е българин. Виж какво пише тук той. Айде, дето вика, че е българин. Айде, дай да видим сега, дай, не ми взимай сега. Моля се, не. Какво пише Гоце Делчев? Дай да видим тук. Какво пише Гоце Делчев? Айде, А какъв е този вестник? Какъв е този вестник? Народна воля. Така. Нормален, легитимен вестник излиза в България. И какво пише, да? Ето вижте какво пише. Кажете Ама ми на стръпската пишеща машина с тяхното я да видим. Не стига с тези стръпски машини. Кажете какво пише. Ето вижте, прочетете го. Да биде, фалик с големите... Ето тук. Македония, ето. Македония има... Пречете на камерата. Прочети го. Македония има свои интереси и своя Така, политика. прочети го. Ти им прилягат Така. на всички македонци. Тъй. Оня, що сака да работи на присъединението на Македония към България, Така. Гърция или Сърбия, Така. той може да се смета за добър българин, грък Да. или сърбин, Тъй. но не и за добър македонец. Той казва това. Той тук не казва. Гоце Делчев. Какво казва? Да кажа, той тук не казва какъв е националност. Как се казва? Айде, не се прави на лула. Не се прави на лула. Едно друго слово, Точно той ясно казва. казва, че аз съм Какво да се македонец. прави, като сме си българи? Ясно, се Ама прави дайте да на оставим лула. историята. Той казва българи, Дайте да гърци и оставим сърби. историята, Професоре. Професоре. Историята е много важна. Професоре, дайте да оставим историята. Професор настояще, моля ви, имаме настояще. Тишина, имаме настояще. Имаме една жена. 21 век. Няма значение. Няма значение кой е много вредно. Каква политика? Една жена не е политика. Това жена не е политика. Една жена е една Чакай, майка. добре, да те питам сам. Да, Иване. питайте ме, да. Имаше една история с една полетина с децата. И какво стана с нея? Я ми кажи, какво стана с нея? Децата къде отидоха? При майката. При майката. Защо? При майката. Защото полския съд реши. Ама вие... А сега Вие сам си купаете, как се казва? Македонския съд решава детето да отиде при бащата. Що вие не признавате това? Я чакайте, чакайте. Македонския съд решава детето при бащата. Може ли? Вие майката е ненормално. Вие ни А вие не го връщате решавате. назад към един Да, случай. какво не? Вие ни Вие връщате трябва да назад към един уважавате случай, националния в който съд. българският Националния баща, съд. И вие не трябва да се месите в съда на друга държава. Може ли Приехте ли полския съд? Може ли да решението? видим края на историята? И Моля ви. полицията дойде от пък за децата, нали? Може ли да видим края на историята? Трябва да влезем в реклами. Трябва да влезем в реклами, след което